Даже ма палячо, това момче ти е фен нещастник и искам да му направиш една хубава свирка на Юко. Не, фен ли Искам да му направиш една хубава свирка, Точно, защото се е много възбудил. аларма вдигаш, бе, точно, много аларма вдигаш, бе. Точно, знаеш какво? Точно иска да те издуха да дойде на адрес. Циганин дебел. Мятай главата. Бах ти грозното същество, то нищо чудно, че бръмчи с фрикови само. Шоуто на фриковите. Почна се. Умри, бе, псе. Искаш ли сега да кажа една молитва за кучето? А? Той го мютна, бе, маняк. Слушай, ама сега, олигофрен. Сега, той сега тук и аз пак бащи поручета. Няма да слушам дебели цигани, искам някакви кучки, чакай малко.